Здравейте хора, аз съм Ваката БГ, сега ще играме на Бедуар, заедно с мене Казикът БГ. Здравейте хора. Отдавна не съм снимал клип. И съм забравил как се играе Майнкрафт, защото и не съм играл отдавна. Добре, идвай. Точно така. Боци, бици. Защо не зареждаш това заради? Ювентус! Къде си, ма? Тръгвам! Я да чакаме да шибна умрелата Бак. Оди ма пак да си чакам като вчера. Да бе. Я скин на патка. Абе, как си се доближила, бе? Вижте хора са мене. Защо ме буташ, ма? И мен ме бута. А патката не? Да ти кажа, ако сме випове, ще летим и отгоре ще сме. Не. Те то гей мой. Ето то тук. Шо ме? Ме гледай. МКП. Пиксел. МКП пиксел. Та патка ми се дупи, сега ще я еда. Пусни ни да играя. Пусни. Те от тази най-отдесто табелката, долу. Те на нея ще влезем. И, какво? Не ще играем на нея. Добре, чекаме. Патката да се махне там. Патко, махни се! Сега ще... Ама два човека ли са останали в нея? Да. Тук с отбори ли? Не знам, тази отдолу е с отбори. Много хора. Пазиш ли легла? Да бе! Нали е Бедуарс? 3-0 за Ювентус. Уау! 3-0 викам. 3-0, ако иска и... Тая отгоре се освобожда. Бате, тая отгоре. Коя отгоре? Тая на от десто. Коя бе? Та с черното. Да бе, натискай я. Удинг! Мама ти дева. Зарежда. Бегай, ма! Патко! Слънче за... Ама аз я натиснах. Ама чекай бе, натискай само на нея, докато... Сега ще влезе. Готов! Влезнах! Yes! Влезе бе! И сега какво се прави? Аз пък не влезнах. Уау! Трябва да падиш легло, сега взима и такива. Не чекай сега, ние тим ли сме с? Не, аз не играя. Ма не бе, с тея. Да, И сега тим ще са. кажи ми. Аз не правя. Откъде взимаш тухли, бе? Откъде взимаш? Бате, фарми такива, бе, ба. Как, бе? Ма отивай. Тук. Те на това там екипичи. Иди. Ето тук. Те нека стой. Добър ден. Искам си тухлите. Ама сега събери много оти, ако вземеш тази пръчката на 20 брикове, събери 20 и знаеш какво ще стане? Пръчката ги избутва. Бега от тука, бе, не ми взимай тухлите. Цяло нощ съм работил за тех. 14. Дай по-напред да имаш и другите. 17. 18. И фарми още. Тук няма диаманти. Тихо. Само... Само с такова ли се работи? Ти имаш едно, аз имам две. Само едно ни трябва. Само едно. Не бе, фарми още. Значи това ни е легото. Да. Така, дай да го гледам, да не се мине малко на вода. Айрон! Събери айрон, той не добре. Къде си, бе? Чай, събирай още. То твоя тим сега летива на мидъла. Там има само гол. Дариш ни мидъла. Лък има... Топа на Три... вода. А къде е вилиджър? Има ли Вилиджър? Те тук така. Те идват! Бе, не идват, бе. Вземи една пръчка. Дай аз да ти купя. На меча. На меча, така, точно Пръчката така. ти е купена. Колко? Събери още брикове. От кой? Събери още брикове. Добре, бе, ма виж, че те идват към нас. Къде е? Вземи още брикове. Ма точно тук си наврах. Они докато се након. 3! А с айрана нещо мога ли да си хубаво? Да. Броня. Ждига. Меч. Искам да си купя броня. Яко брат. Вземи си една кирка. Тук ли? Чакай са. Няма, бе. Чакай. Честплейт. Вземи още един айрон. Ге! Вземи още айрон. Ти да вземем те. Как се пива? Трябва, бе. Айрон. Вземи го. Ай сега си купи една кирка.
Каква? Камена. Да, камена. Къде ти? Това го мани. Аз па тука. Еба на кирката. Той ще ти кажа. Камената кирка. Вземи си сега храна. С теб ли? С бриковете. Вземи още брик. Едното... Енгуар съм гледал, ама на телефон не. И Бедлар не съм гледал на телефон. На тел. Лорензо, оръжети. Сега къде на храната? Кой пържоли? 4 пържоли. Вземи още. Той е скъпчия. Не има как. Вземи брикове. Ама елате ми повече, бе. Видя ли го? А как мога да махнеш него? Не можеш, ти не може да махнеш. На кой? Само другите. Нашето лего. Кой става? Един те ще го отдаде. Кой бе? Кой? Панахте. Едно го знам. Хора, ще разгледаем как сега... Да. Иди, японци гледат. Тихо бе. Значи, ще спирам този клип и сега ще играем с ваката, за да мога да се науча, за да съм по-добър. На Бейлар. Мене. Чао хора. Довиждане. Иха